Този поздрав е направен за Идрис Томакин и за неговото семейство, за неговата красива жена Айсун и за най-прекрасните деца Илайда и Серджан. От Астеновград тръгнах аз по света, днес в Харлем, Холандия градя съдба. Идрис Томакин, пред никого не се предавам, душманите лаят, Идрис ги наказва. Мразете ме повече, аз по-силен ставам. За моето семейство аз живея и горя, за Айсун, моята прекрасна жена. Илайда и Серджан, децата ми златни, за тях давам всичко, те са ми най-ценни. Новото Рено Трафик ги возя с гордост аз. Фамилията ми е сила, щастие и власт. А душманите нека си приказват зад гърба, злобата им няма да пречупи моята съдба. Колкото повече завиждат, по-напред вървя, чиста съвест пред хората и Бога аз стоя. Гледайте отстрани и се учете в този час, как се сбъдват мечтите с воля и с глас. За моето семейство аз живея и горя, за Айсун, моята прекрасна вярна жена. Илайда и Серджан, децата ми златни, за тях давам всичко, те са ми най-ценни. Новото Рено Трафик ги возя с гордост аз. Фамилията ми е сила, щастие и власт.